Цвета... Не само, просто Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска путка и не мога да правя разлика между масово изтребление и геноцид. Съобразете се с моята простотия и така, дяволно. И дълго си. Това не е спешно да ме търсите. Спешно е спешно. Това е... Просто казва си, че е проста жената и си кара да тя. Когато си прост е лесно. Аз сутринта три пъти нали, му обяснях, но аз съм прост, не знам и английски всъщност. Не съм разбрал това, което ми е казвал правилно и съм ги наебал в 200. Едни чужденци, премиери. И сега се усетиха, че съм им го вкарал, а аз съм се оправил, а те са затънали. И се обаждат да ми кажат защо съм. И привикам, бе, не е със лошо, просто съм. Нали един близкият ми е лош всъщност, аз мислях, че това искате. Мама му да е, язък, тема то. То се набутало вече в допарата. И си се тако. И си се върти, да? И си така. Сутринта имах същия случай. И Влади Горанов бега, Сотир, Гешев по телефона. И се смеят там тихо. Аз с такова удоволствие му обяснявам на колегата немец. Баварец. Вследствие моята простотия всичко се е случило. И после малко и на колегата унгарец и на колегата поляк. И на игра Геше и казва, аз обичам се правим на лута, но вие господин премьер май се правите много спешно. Не, викам, брат, просто ми, ми е лесно. Това е какво ти да си сложен. Те старите трактори, кой му сипеш, кой си парфори си върви. Така че така и кажи на Света Караянче. Обяснява всичко с простотията си. Иначе раздуйте това, че вкарах така го АДФИ, това кафене по Евроколд. На това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен, това е много важно. А това на, за къщите, за гости, как се движи. Да, това сутринта аз съм го разпоредил всички ги. А виж, ти на 200 къщи за гости, как ще приберем. Ще изгори, ще го повдигна днес или утре обвинение. Ще го съсипам. Без... Аз го предупреди. Дами и комета. Комета ще изгори. И така. Но аз ще изгора всичко, за да изгори Елена Йончева от тук. Един няма пощата от нашата. Бити ви не беше, но показаха и картинките да си чили. Да, да, ама те сега като ги закачат и едните и другите, то ще, то ще върват къщите за гости на единия и на другия. Няма как да кажат на... Нали, то това е вър проблема. Ще ги показваха с цвентен, с такива работи. Показваха кардинарите, ама сега съм пратил полицията, ако се окажа, че и там като при Манолев не са ходили гости. Изведнъж си разследваща журналистка, ама свекър ти не го разследваш.